Здравейте хора! Днес сме в ToolEgit и това е епизод номер 1 на Minecraft. И ще започна поредица в ToolEgit. За сега само ще е в ToolEgit, ще видим по-нататък и в други сървъри. Така като за първи епизод искам да ви разведа и Survival света на ToolEgit, както да виждате като напишете Servers. Има и много други, Jail, Games, Survival, PvP, PvP, GTA, Skyblock, Freebuild, Hunger Games, Skywars. Така. И аз главно играя в Survival сервера. И всъщност исках да поканя холмовете, които имам и така нататък. Значи, това ми е chest room, в който си държа нещицата. Виждате, не съм поделен. Не са всички неща поделени, защото има много холмове и няма как абсолютно всичко да подредя. Така, това е чест с такива, където гранити, видове гранити. Това тук е cobblestone, това тук е още cobblestone. Това тук дървени неща, тук това са грас, това е дърт, това е кварц, това е дърт, това са стон неща, това е санда, тук са пошенки, тук са някакви простоти, тук е ендстона, тук няма нищо. Тук са ми най-различни неща, виждате, седла и така нататък. Храна, оруди, които се намързи, така че ще ги оставя и тук. Да, тук са ми рудите, тук са ми нещата за пошенки. Така, сега да отидем на Холм остров, за да ви покажа. Значи аз имам 54 холмове, изброих ги от 9. Така, това ми е Холм остров. Виждате, тук също имам доста неща, които също трябва да преместя. Тях някакви честове, просто искам да сложа и такова долу, защото ме дразни така като. Да, това е малкото храмче, това трябва малко да го поправя, това отгоре да го махна, че така е грозно. Това тук виждате малка декорация, тук къща си има някаква. Ето, така, да кажем. Кажете на YouTube. Да. И сега това вътре къща не съм обзавеждал. Да, ранг премиум съм. 200 кредита струва. Ако искате, може да сме тим в играта. Виждате, аз пиша лък избора. Так, следващата постройка е един мини замък, който още не е довършен. И отвътре не е обзаведен следователно. Да, влиза се от тук. Ето. И стовите сигурно ще са от тук, така до тук и да. И да, смисъл това островче аз съм го правил. То беше цялото в смисъл беше доста неравно, имаше cobblestone по него, някой беше грифал, имаше някакви разрушени къщи по него и никой не обитаваше. Имаше сам, пълна развалина беше, пълен минус. И аз помолих на един админ, попитах го дали това може да го взема аз да го оправя и да си живея на него, да си строя. И той каза, че няма проблеми. Ето, аз си го направих, както виждате, от всякъде съм го изчистил идеално, осветено е, само тук тази част не е. Осветено е идеално, виждате. Ето тук даже си личи, където съм го подравнявал да изглежда красиво и перфектно. Ето тълното ръбче. Тази вода тук не знам защо съм го направил, трябва да махна. И виждате, лека по лека си го изграждам с нови постройки. Така. Ето всъщност нещо, което така съм се постарал най-много.
това е честрума. Виждате, скочих отгоре, това е само блок. Така, тук това е честрума. Тук всеки вход ще води на някъде. За сега съм направил само единият вход, който ще е към 3 ферма. Ето. Която също не е довършена, просто не може всичко да се направи изведнъж. Така. Сега. По Home, това е плот ми Home, който ви дава плот, в него може да си строите. Ето както виждате, ID и името ви, само да видя кой ми е писал. Така, и да, виждате всъщност аз какво съм си направил в моя плот. Не, че използвам тая къща. Не, че използвам тази къща, но просто е така за декорация. Добре, това дърво е изключително надразен. Тук. Така е някакво криво, то ще се махне. Така, тук едно стъкло съм щупил без да искам. И да, къщата отгоре ще я насия с цветя и други. Момент само. Да, да, ще си насъдя цветя, ще го направя като мини градинка и ето всъщност вътре, където съм направил окчен таван. Иначе таванът си е доста височък, ще ви покажа. Ще е доста висок таван. Ето тук как съм си направил нещата. Сега видя. Така. И виждате, това тук са ми стаичките, значи това е хола. Тук билярдна маса, тук някакви честове има и така нататък. Така. Това е камината, която често така се базикам с приятели, идваме и я палим. Преносен смисъл, я палим, защото ето, сме напалили вече, така само да си фиксам нещата. И да, това всъщност тук е другото холче, нещо такова. Тук пак има честове, тук има една малка стаичка с два честа. Тук това е като декорация, обаче върши работа и за фермичка, мини ферма. Виждате, това тук е добре съчетано с един крафтинг. Това всъщност е кухнята, която е страхотна за мен. И се изглежда доста приятно. Тук също има няколко честа, добре направени. Да, тук това е спалнята вече. Виждате, тя е много хубава. Тук може да се напишете нещо. Също има честове, тук диванче и така нататък. А тук тази част я бях започнал да я правя, един гигантски честрум за смисъл в този честрум да си смисъл ако продам на някой тази къща, да си има и честрум към нея. Така някакви прости си седат още. Не съм го барал този честрум повече от месец, най-вероятно. Така, сега Home метопади. Значи това е един приятел. Така. Да, нека да покажа всъщност ето какви са ми айтемите. Toolagit,
2-legged меч, 2-legged event кирка, брадвам, 2-legged лопата, 2-legged меч и така нататък. Да, всъщност тази къща абсолютно е уникално грозна, виждате. Пълен минус, пълен минус. Обаче просто живея с един човек, който, нали, сме тим, сме добри приятели. И просто е така, чат път идвам при него, нали, строя му нещичко. Обаче не искам да му развалям вся къща, той така и така си е направил. И да, той всъщност ми е приятел и виждате, смисъл френд ми е и да, това е на също. И виждате честове, нали, даже се оцелявам с него и тук съм направил често. Ето той даже се събира неща човека, ето му и неговите тук фулки и така нататък. Виждате, има и мантоко хиамет, виждате, има разлика. Така. Ето, има си някакви фулки тук и така нататък. 2 евент кирки, виждате, които не са кой знае какво, обаче все пак. Така, това е чест румчето, което му направих от 9, така той ме помоли да му направя един чест рум. И аз нямаше как да откажа. Фак. Така, значи тук само 2 честа трябва да се сложат, защото са пропуснати. И да. Да, тук това му е третия етаж, който някакви прости. Да, всъщност, нали, каналът ми сега е Bubi2233, но понеже виждам, че има някакъв друг български, мисля, че е български BubiCraft дори има, и просто не искам да стават някакви проблеми, да кажа, че копирам или нещо такова, пък и вече не играя с онзи герой, вече ще ме срещате навсякъде с Lockheed бой, а пък в един сървър Pika Network, там съм Чачо, така се пише, Чачо. Да, в смисъл... Workshop 0, така просто искам да се види в клипа човека. Сега може... Така. И да, вече съм... Уау! Добре, направя доста банери. Изненада ме. Така. Така. Да. Така. И това, ето, показахме, направихме реклама, да направим реклама на Shop 0. Така. И да, ето тук да си продава човека. Виждате, може да си направите шоп и да си продавате. И така, това беше за епизод номер 1. Ото е направил Джамбус. Това беше за епизод номер 1 в... Така. Това беше от
ревюто за ToolEgit. Значи това е един уникален сервер, който не влезе, просто жестоко ще съжалява. Тук има почти постоянно админи, виждате в момента само няма, защото е някакво такова време, 1,5 и почти по-голямата част от тях са така 9-10 клас, но винаги когато влезам в Skype има поне 2-3 на линия, които редовно следят. Даже вчера, по-точно този ден, пратих 3-4 клипа на един от админите, които показват няколко хакера, нали, админите ги баннаха. И да, и са ми благодарни, нали. И да, чао!